Спи. Ето снимаме щастливата баба, която пак включила на трета скорост. Защо съм на трета? Защото малко бързичко действаш. Малко по-бавно така. Леко и спокойно. Ето и отзад. Няма го търсиме това езеро, според мен. Няма, ще отидем в тая от благородената част. Айде сега да караме успоредно. Той няма и стане. Ето, карвана колички. Колкото на червените колички. Мартине, спиш пак. Спиш като съсел. И Антония и тя. Вижте. Кое ходите? Не е лошо за разход. Ай, ние ходите в справи сам. Извинете да ви попитаме на трамвая, отивате тук по тази пътечка, ако се спусне да се излезе или някъде не става. Не мога да ви кажа. Чакай, че коне. Това е конкурсът. Опет как се кефи обаче таски. Ти не бяха цигани. Точно какво филмче да се прави. Да. Двете спящи бебета. Да, двете колички. Антония ми се дърве толкова по-голяма. Точно това се чудиш, аз как ще се побере. Да няма влак. Може да се мушнеш около. Ще я мушнеш е така настрани. Ще се мушнеш. Да, бе, това всъщност свали мрежи. Кажи, тя си... Те ще стечам. Това е яденето. Какъв си спяш сега? Не му прави никакво впечатление. Вътре има и вода, чадъри. Абе, това е голямо, какво ще издържа? Абе, ще скъсаш, ще скъсаш. Не. Кой е дигнато долу, Не ми пречи, не ми кажи, аз цял ден съм на скъсаш. Не ми си след тогава. Айде. Играчите още не му правят впечатление. Дай на мен. Дай да те снимам. А ти това си снимаш. Това е по-голямо. Дали ще стане такъв? Ще стане. Бели. Ще стане, по-голям ще стане. Защото е Ама ще мъж. излезе като една шишка си. Това е мъж. Ще стане. Голям. Марти, много спиш, а само като спиш да снимам. Не помня, че най-често спи. И повече. Повече спи, колкото много повече. Будем само да иде. Стане си телевизионна звезда. Значи Антония. Антония, ей тя. Чива. Почива сега се проверям. Какви магари я прави. Коста, Марти, едно ревящо бебе.
Голямо дете. А ти? Какъв си дребен. Кажи чао на хората.